В това видео ще ви демонстрираме работа с работен график. Първо ще обърнем внимание на предпоставките за правилната работа на графика. От тук може да въведете нов статус на поръчка, както и да редактирате тези по подразбиране, като може да посочите дали поръчки с този статус да се визуализират в работния график. Важно е работното време, въведено в програмата, да отговаря на истинското ви работно време. Така системата няма да поставя задачи извън него, като по време на обедната почивка, например. Последователността на въведените процеси също е важна. Може да промените последователността чрез влачене. Въведените време за подготовка и брой удари в час трябва да са близки до реалните стойности, защото те са от особено значение за организацията на работния график. Може да въведем оператори на машини, като отметнете чека, че служителят е оператор. Ако желаете, може да ограничите достъпа на оператора само до мобилното приложение чрез отметката тук. Ако работата ви е свързана с цехове в различни градове, например, създайте отделни печатни услуги за всеки един от тях. Така ще може да създадете и управлявате работните графици за цялата фирма. Нека да създадем работен график. За нуждите на демонстрацията сме въвели само една печатна услуга. Може да назначим и служител, който да е администратор и да има права да променя последователността на поръчките, както и да назначава оператори на машини. От тук може да назначим оператор, който ще вижда назначените му поръчки в мобилното си приложение. Може да подредите поръчките според цветност или вид на хартията. При нужда може да назначим оператор на няколко машини. Ако разполагаме с няколко машини, може да променим техния брой от тук, както и да назначим оператори на всяка една от тях. Може да разместите поръчките с цел оптимизиране на работния процес. Ако увеличите броя на машините, може да преместите поръчки между тях. Графикът се обновява на всеки 10 минути, но при извършване на ръчна корекция ще изчака вашето решение да запишем корекциите или да ги откажем. Може да променим мащаба на графика, да изберем друг график, да го обновим принудително или да изчистим всички корекции, които сме правили по него с бутоните тук. С десен бутон на мишката се визуализира подробно описание на процеса, като може да укажем начало и край вместо оператора. Имате възможност да прегледате подробности за цялата поръчка, като от тук може да зададете, че тя е с приоритет или че е готова. Ако отбележите, че поръчката е с приоритет, графикът автоматично ще я пренареди, за да бъде по-рано готова. С задържане на левия бутон на мишката върху празно място в работния график може да навигираме нагоре-надолу или наляво и надясно. В мобилното приложение оператора ще вижда последователността на задачите си, определени от работния график. С бутона "Маркирай начало" отбелязва, че започва работа върху съответния процес. Това беше всичко. Благодарим ви!